Заповядайте с вашите въпроси, скъпи приятели, от нашата електронна поща. Сега още два въпроса изпратил Радостин Георгиев, като те са свързани по-скоро с историята на Формула 1. И първият от тях е свързан с участието на BMW, които в началото на века бяха доставчик на двигатели на Уилямс, в крайна сметка купиха Заубер и така нататък. Каква точно е цялата история, защо се случи точно така, след това напуснаха Формула 1, дали не съжаляват за това, което се случи с тяхното участие, най-общо казано. Значи, действително, BMW имаха огромни амбиции в участието си в Формула 1. Започнаха своята съвместна работа с Уилямс, действително точно в началото на века. И това, което, как да кажа, спря продължаването на тяхната връзка с сър Франк, бе самия той, защото той отказа в така доста продължителна част от преговорите да дерогира каквито иде права към тях и да им даде какъвто иде дял от отбора. Нещо, което в момента виждаме, че се случва, защото Пади Лол, примерно, дойде сега за да оглави Уилямс, но получавайки и част от акциите на отбора. Докато Франк бе твърдо решен в тези години отбора да остане напълно негов, а BMW да бъдат просто един доставчик, един партньор, с който той да работи. Примерно при Макларен и Мерцедес отношенията бяха в една друга сфера на взаимовръзки, защото дори арабските собственици, които са в момента на Макларен, имаха участие тогава и в Мерцедес, имаше едни много по-преплетени взаимоотношения. Рон Денис в много по-голяма степен бе склонен да се обвърже с Мерцедес, отколкото примерно Франко Уилямс с BMW. И в крайна сметка BMW решиха, че ще се опитат сами да стигнат до крайния успех, купиха Заубер и започнаха да развиват много интензивно този отбор. Знаете, че стигнаха до победа и пътя пред тях беше открит. Но дойде голямата криза, дойде така преструктурирането изобщо на идеите, на поведението на компанията в автомобилния свят. Решиха, че ще насочат усилията си в малко по-друг план и ще потърсят някои маркетингови ефекти с пестените от Формула 1, около 200-300 милиона, които в крайна сметка съвсем не са малко пари. И според мен от резултатите, които има до момента, от това, което виждам като, как да кажа, като отношение, като идеи за тяхното бъдещо развитие, те не съжаляват особено, че напуснаха Формула 1 в онзи период. Нямат практически съвършено никакви идеи за това да се връщат именно във Формула 1, Формула Е, може би, да, състезания за туристически автомобили и така нататък, които са с много по-малки разходи и всичко останало. А пък, вероятно, 2021 и по-натам вече в една друга част от историята на спорта, може да ги видим отново. Що се отнася до втория въпрос, който е свързан с това, защо нито един от големите пилоти на Америка не е направил участие в Формула 1. Там историята е много дълга. Първо, самите американци никога не са проявявали кой знае какъв интерес към Формула 1, към изобщо живота в Европа, към обикалянето на света, към начина, по който работи Формула 1. Пилотите в Америка, аз спомням и Майкъл Андрети, примерно, който много активно 93-та година се опитваше да пробие във Формула 1. Той разказваше, че е много трудно за тях да се адаптират към този начин на живот, към тези безкрайни тестове, които тогава се правеха, към анализи, към работа, която просто на тях не им харесва. Те искат да бъдат пилоти, живеят по различен начин. Да, част от най-големите, като Скот Диксън, Канан, Кастро Невес и така нататък, малко или повече имаха някакъв досег с Формула 1 и в ранните си кариери така е имало някакво колебание, но света е различен и всъщност Формула 1 и американските серии много-много отдавна нямат нищо общо. Може би от епохата, в която Найджел Менсъл, след като стана световен шампион Формула 1, стана шампион и в техните серии. Тогава имаше много така сериозни взаимовръзки между двата шампионата. От тогава няма нищо. Даже още на времето в историята на Формула 1, когато Индианаполис е било част от Формула 1, не е имало практически никакво преплитане на
участие от страна на американците в Европа, за да взимат някакви точки за Формула 1, или някой от пилотите в Европа да отиде в Индия, за да вземе някакви точки за Формула 1. Така че различни светове са, да, до някъде състезанията са близки, но сега, може би, с новите американски собственици в някаква по-далечна или по-близка перспектива, може отново да има участие на големи звезди от едната серия в другата, но честно казано, това е много-много далеч напред във времето. Red Bull на времето, когато изобщо започнаха своята активност във Формула 1 и своята програма за млади пилоти, работиха примерно страшно много с Скот Спийд, един американски пилот, на когото много разчитаха, че ще стане голяма звезда, че е много бърз и ще направи Формула 1 популярна, не само Red Bull като бранд в Америка, но не стана. А без американски участник в формулата, нищо, че примерно за до година вече сигурно се знае, че ще има състезания в Майами, без американски участник, самите американци, не казвам, че публиката ще е малко, но самите американци, Формула 1 им остава много далечна. Ако се появи американец, ще бъде много по-интересно, защото сега, примерно в Остин, където бях преди 2 години, да речем, значи публиката в огромната си част се състои не толкова от американци, колкото от гости от целия свят, от Латинска Америка, от европейци, които пътуват и гледат състезанието. Има и, разбира се, американци, но не е тази популярност, която би си искала на новите собственици от Liberty. Така че, благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.